Здравейте, YouTube! Ние сме Дулимати, музикалният реактор на YouTube. Езве! И както сте видяли в нашето прекрасно заглавие, гост реактор ни е Дара Екимова. Всичко ни е прекрасно, вече. Всичко ни е прекрасно. Добре, в жив квартала, пичаги с Дара, днес ще реагираме на... Директно ви вкарваме в това някакво да се обясняваме, защото... На какво? На какво ще реагираме? Искаш да реагираме на Fire? Окей, да реагираме на Fire. Какво ти мнението на тебе, на тебе за Fire? Знам, че успя да изгради от нищо нещо. Да. Знам, че е много бачка и също така знам, че си пише текстовете и той по истински истории. Тоест от събитията, които са повлияли живота му. Да. И знам, че е много амбициран и надъхан да прави смислени неща. Не. Поне до сега не съм чувала нещо, което да минава моите граници, но няма никакво значение какво минава моите граници. Защо? Не знам, не съм слушала всичко, което е правил. Окей, добре, а сега ще чуем новата му песен, която се казва Не ме боли. И е четвърта тренинг. Аз да. Музика, супер. Еми да. Аз какво го връзвам? С какво? Връзвам го с случая, че той наскоро взе книжка за мотор. Да, и за нещастие падна. Не е нещо, нали, някакъв сериозен, сериозен проблем, но се оказа, че е стара контузия, която е имал, отново му се е обадила. И въпреки контузията, той си беше обещал, че тази година ще участва и на маратона в София, на Wizz Air маратон. Аре, бе. И на всичкото отгоре, въпреки падането, въпреки контузията, отиде и се състезава на Wizz Air маратона и мисля, че това парче е пряко обвързано точно с това нещо. Яка история. Защото той е наистина борбен тип. И е браво, е мъжага. Мега фокусиран не само върху това да прави музика, а и да изгражда и себе си. Като цяло, и като човек, и като артист. Защити колан, пак ще го кажа, по бразилско жиу-джитсу, което е много трудно. Абе, въобще, наистина, аз персонално му се кефа като човек. Аз също. И все повече му се радвам като артист, защото от новото поколение артисти е един от наистина бачкащите. Да. Само да видим какво пише отдолу. Да, това ще я кажа. Бързо да прочитаме какво се случва отдолу. Давай, мати. Има нов албум, който е Caesar. Може да си го поръчате. Линка е отдолу в видеото, официалното видео на Ме боли. Така спре. Beat, Mix и Master, Вайтещчето, Александър. Видео. Пак браво, Александър Александров и Огнян Павлов. И Файерчето. И отдолу нещата са Facebook, Instagram, Spotify и най-якото Outwear. Между другото, много яки неща. Може да отидете и да му разгледате мърча. Това е. Супер. Еми, това е. Какви са ни очакванията тогава от това видео? Че някакъв... Трябва всички хора да започнат да гледат без очаквания. Просто. Така ли? Да. Ама ние реагираме. Трябва да има някакви очаквания преди това. Не може да имаш никакви очаквания, когато реагираш. Така ли? Що па да нямаш очаквания? Така ми се, поне когато аз съм част днес от музикалния реактор, не дайте да имате очаквания. Да нямаме днеска очаквания заради те. Що бе, аз имам очаквания към артиста, като особено ако съм фен на артиста, що да не нямам очаквания? Ми, защото не можеш да облягаш своите очаквания върху гърба на артиста, смисъл. Гледай без очаквания, гледай без предразсъдъци, без... Аз нямам предразсъдъци, секунда. Това, което исках да... Кажи го малко. Даже сега ще дам пример. Excuse me? Търъфа е доста гъвкав, що се отнася до стиловете в последно време. Аз имам очакване към него да ме изненада. Това не е очакване, това е... Искам да ме изненада. Да. Ти опираш собствените си желания, егоистични и очаквания върху някой, който трябва да гледаш наистина все едно за първи път го виждаш, за да можеш да оцениш това, което прави. Така мисля аз. Дами и господа, днес няма да имаме очаквания. Честито, Дара Екимова ни накара да бъдем без очаквания. Тоест, очаквам да нямам очаквания. Очаквам да нямам очаквания. Но в новата ситуация ме поставяш, казваш, честито, Дара Екимова ни накара. Да. Добре, ни убеди с солидни фундаменти и аргументи. Аз, Мати, реших да нямам очаквания. Аз, Мати, има запетайка, очаквам да нямам очаквания, слушайки новото парче на Fire, Не ме боли. Нека го оценим без очаквания. Аз, Дули, мисля, че това са пълни глупости и моите очаквания от тази песен след историята, която чух, слушай сега какво знаят нашите очаквания, че това ще бъде песен с много силен текст. Е, това са ми очаквания. Това гадни очаквания не са. Ако това не е така, какво ще правиш? Ми ще правя палци надолу. Просто гледай без очаквания. Добре.
Аз ще очаквам як бит. Аз ще гледам. Ама то не е към него, ще... а към битмейкър. Да, също така. Ето, очакванията, пак е към него, защото очакванията, е част от продукта, очакванията ни са и за як бит, за смислен текст и за интересен клип. Абе, мочета, вие спорите по-зле от жена. Ма много ясно. Ние спорим, бе, човек. Ти слушава, спориш с нас ли, какво? Спора се ражда истината. Абсолютно. Стара... Добре, ами, аре сега виеме тогава песента на Fire, не ме боли. Пускам! Пускай. Пускам. Пускай. Пускам. Пускай. Пускам. Кажи му да пусне, моля те. Ще пусна. Пусни, моля те. Качеството, качеството, качеството. Че ги трябва да гледа на капацитета на видеото. А знаеш ли какво трябва да се прави с рекламите? Да, да се гледат. Мили хора, гледайте рекламите. За да изкарваме пари. Мерси. Добре, до някъде познах. Аха, торчето, добре. Ма то много яко е, човек. Опа, звъни телефон. Ей, какво яко яки. Много ми харесва, че има история. Какво? Повече не ме търси. Казаха му, повече не ме търси и всичко приключи. Интересно. Брилче. Ще пее ли? Не голи, избра пред мен, кажи ми честно, бек, не голи. Кълнеше се в перед и сега не ме боли. Карам бързи коли, далече от лъжи, сам изкарвам пари. Не голи, избра пред мен, кажи ми честно, бек, не голи. Кълнеше се в перед и сега не ме боли. Карам бързи коли, далече от лъжи, сам изкарвам пари. Уж беше само ти, си в сърцето ми. Амирам времено, ме рами даже кой стри. Уж беше само ти, и аз подвярвах ти. Загуби време и жертва дори мечтите си. Добре, то пич има някаква дарба, е така, като говори, да искаш да го чуеш, какво иска да ти каже, то направо да не го спираш. Да, бе, задържа вниманието. Нали? Ма аз до тук всичко друго очаквах, ама не и това. Кантото му е много добро. Да. Кантото на припева е много добро. Да. И другото е, че обикновено дрила носи съвсем друга енергия. Да. Пък в този случай е доста мекичко го направи. А това ми е някакво такова степерно. Аз пък забелязвам, че той дрила го запазва в много парчета. В смисъл, да. Това му е стилово, такова различаващо. Което е супер. Което е супер. Добре. Не, просто е много як похват сега да направиш такова парче с дрил. Мисъл, дрил, само че да е по-лично. Да. Next level на дрила, брат. Не ми е за парти, до тук да. Не ми е за парти. Не мисля, че той въобще го е правил. Няма значение, остави го това. Да продължаваме нататък. Ей, бейби, бейби, красива си, но това само не важи. Трябва стойност да имаш, фото стойност само пари. И искаш скъпи коли, искаш на острови и яхти. Замяна ти ще предложиш какво, само тялото си. Ей, искам тебе аз, искане съм чест. Ти гледаш само себе си, не ти не гледаш нас. Аз искам някоя, вяра силна жена. Ние това много добре признава, брат. Коя да стане майката на моите деца. Не голи, избра пред мен, кажи ми честно, бек. Не голи, кълнеше се в мене, ти сега не ме боли. Карам бързи коли, далече от лъжи. Сам изкарвам пари. Не голи, избра пред мен, кажи ми честно, бек. Не голи, кълнеше се в мен, ти сега не ме боли. Карам бързи коли, далече от лъжи. Сам изкарвам пари. Аз ти подарих океана без заслужаваш лонфадори. Показах ти какво е любов, лоялност, спомни всичко, нали? Помня, казай майка преди любовта е точно 10 стъпки. Всеки прави своите пети, за мен я да не направи. Да си говорим често, като вие те ми става смешно. Как мога да съм бил тук и тъп в те да видя нещо интересно. С тебе няма си говоря често, спираш да си гекста резко. Толкова много като тебе, толкова малко като мене, предполагам ще ти бъде тежко. Тебе аз ми стане самият час. Ти гледаш само себе си, не ти не гледаш нас. Аз искам някоя вярна силна жена, коя да стане майката на моите деца. Не голи, избра пред мен, кажи ми честно, бейби, не голи. Това нямаше лъка. Кълнеше се в мене, ти се... Повеш това с пистолета, смисъл, първо си го извади от... Нищото. От третия крак. Смисъл, беше някакво нито отляво, нито дясно. Бам.
Но това, това между другото, подарих ти Океан Мартинес, заслужаваше локва, беше много яко. Копеле! Има, има много яки рими. Единственото, което, ако ми позволите да, да кажа, да, е, че аз смятам, че трябва да се стремим да бъдем по-добри текстописци и това с прозодиите. Примерно яхти, силна, това е прозодия. И според мен може да се намести така ритмически, че да няма прозодии. Поне аз вярвам в това. Е, добре, ма там, ама, може би първата, в която е малко по-разпято цялото нещо и, да, и може би на това се дължи. Но пък е много силен, много е силен. Искам, искам само има да го чуя силен, до края, че ти има, много... Има, има, има рими с силен смисъл. Много ме фана на мен това. Много ми е... Чай, чай. Това са... Карам бързи коли, далече по плажи, сам изкарвам пари. Не голи, избра пред мен, кажи ми често, бейб, не голи. Кълнеше се в мерен, ти сега не ме боли. Карам бързи коли, далече по плажи, сам изкарвам пари. Просто стреля, бе, човек. Защо? Във въздуха? Чай само малко респект за бита и ще ти кажа. Това е много мъжко такова, разбираш, смисъл, той всякакво, той е зарязан и разказва историята за някаква маса, която не го е заслужава. Знаеш какво правиш в такъв момент? Тръгваш на някъде така, просто отидеш в нищото и, и правиш нещо, реши, или ще чупиш нещо, или ще, ще блъскаш по нещо, или просто си вземеш и къде имаш пистолет, че стреляш. Това си мъжки работи, какво ти кажа. Така да ти го обясня, но ми харесва ме. Добре, а, кажете вие, да, кажете вие, че аз мале... Аз много го разбрах това. За първ път ме хвана. Преживявал си го ли, човек? Да, човек. Mm. Много, много се намерих в това. Преживявал съм такива работи и чак се разтреперах такова, разбираш. Това, че ти действа емоционално, да, означава, че да, да, е добро. О, ево. Ево, наистина, брат. Разбрах какво имаш преди това. Ево. При Fire има едно нещо, което не му трябва много текст. Mm-hmm. А правилните думи, а правилните той, думи. Той ги има. И готиното при него е, че винаги успява да ги оцели. Без значение каква е тематиката на парчето, просто влиза си в тематиката, да, и я изкарва до края. И я прави лесно смилаема. Тоест, всеки да може да се... Да се припознае, да. Да се припознае по адекватен mm-hmm. начин. Mm-hmm. И в този случай, бидейки не толкова агресивен, колкото сме свикнали да го чуваме и виждаме, в текст, в следващия момент е агресивен в клипа. Има малко пасивна агресия в текста, ако трябва да... Да, има, има. Имаше един момент, в който се излезе баш си той. Mm-hmm. Не ми е много парти. Трябва ли всяка песен да бъде парти? Не, не, но го казвам го в добрия смисъл на думата, mm-hmm. че не е много парти. За мен това ще мога да се пуска, брат. Не знам, но добре, няма значение толкова много партито. А дайте, ако искате да направо да гласуваме, за да можем всеки да си каже за текста, за клипа, за бита и така нататък. Готово? Искате ли? Let's go! Мали, аз този път съм направил, вау! Окей, гласуваме! Музика и текст! Едно... Едновременно, двата не, компонента. Не, този път искам okay, да ги разделим. Окей, okay, добре. Музика първо, така ли? Музика. Едно, две, три. Бум! Айде да видим сега що. Той аз съм посредата. Ами, има доста сериозна монотонност. Добре. Та монотонност няма не е градация, ли окей okay, за... Няма нещо, което да се случва супер яко в музиката. Mm-hmm. Все едно не е изградено по начинът, по който пък емоцията на самия Fire е изграден в текста. Okay, добре, композиционно добре. И в самия клип. Mm-hmm. Така че аз съм... Добре. В този случай ще вметна, че дрила по принцип е по монотонно. Mm-hmm. Там се избира... Това е дрил. Друг е похват. Може да направиш другите компоненти, така че да не е монотон цялото причина. Няма градация просто. Аз смятам, че за такъв тип песен, точно такъв бит ти трябва. Добре. А, в такъв тип, в който ще говориш, ще казваш и имаш какво да казваш и си го, не знам, подредил преди това или заедно с бита си го направил, точно такъв трябва да е бита, за да не те разсейва от това, което имаш да чуеш. Това е моето мнение, заради това за мен бита е топ. Понеже знам какви битове прави Сашо. Да. И знам, че този бит можеше да му е много по-добър. Просто защото познавам Сашо. Тоест, на мен оценката ми в този случай е не до очаквал съм по-добър да. Бит да. И съм се разочаровал, а просто знам, че той може да направи бита стига, много по-добър. Той си е избрал, той си е избрал Fire, и това е, да, окей. Okay. Виждаш ли как okay. всеки път, не казвам, че някой не се е старал както трябва, да. Но всеки път трябва да бъдем много добри и да се стараем да бъдем още по-добри, още по-добри, защото ето за мен това е първия бит на Александър, който аз слушам по този начин и ми давате възможност да, да оценя. Точно това, че е можел да звучи по-добре, но ме ми прави впечатление като слушател за първи път, разбираш?
Той, не, наистина, той има брутални битове и... И ще ги видим в целия албум, който е направил сега. Примерно това е втората песен от албума, общо взето, и та си е избрал и не знам, в смисъл, какво да го кажем. Окей, това е мнението. Продължаваме нататък с текст. Готови за текст. Едно, две... Чакай. Това беше много бързо да имам. Кой ти казва, аз може да... Те издава, бе, те издава. Едно, две, три. Бум! А, така, добре. Без прозодиите. Тук вече си казахме. Сърце на това. Без прозодиите, да. Добре. Сърце. Нещо да кажем за текста или направо да замълчим? Не, направо да замълчим. Той мисля, че си каза каквото имаше да казва. Каза го по няколко пъти и го каза по правилния начин. За няколко различни начина го каза. Да, и беше яко. Аз наистина това ме е докосна и не искам да го коментирам дори. Искам просто да го чуя още 2-3 пъти и най-вероятно това повече. Това е най-важното нещо. Повече от 2-3 пъти. Така че, продължаваме нататък с какво? Видео. С клип. Видео. Той. Едно, две, три. Пуф. Добре. Явно мъжкият клип не ти хареса. Кажи защо. Кажи. Въпрос на вкус. Въпрос на вкус. Да, при клиповете наистина въпрос на вкус. Мене ми хареса, че беше семпъл, че си беше само той един път и реално клипа правилно на мене ми кореспондираше с това, какво се е случило в парчето. И то доста яко, човек. Готино местенце, на готино осветление са го снимали, нали, на смисъл осветление, на готино време от деня са го заснели. Цветовете, не мога да кажа, нали, че аз не мога говоря много за цветовете, обаче, брат, тук виждам. Тук виждам някакви. Защото те и докосва. Може би за това не знам. Наистина много кореспондира точно на песента, на бита и на текста всичко. Биеме му лайката и с това, брат, мисля... И за това искам само кажа на Ной той, брато, браво. Наистина, браво и продължай да ги правиш по този начин и толкова докосващи нещата, защото този път наистина не е... Е така на простреля, брат. А ние продължаваме да те очакваме да дойдеш на горещия стол. Да, защото постоянно ни пишат да те поканим, ние те каним, писали сме ти ли си гледаш инстаграма, да, ми не сме се свързали, смисъл не мога да, трябва му звънем и такова, се сме нещо се разминаваме, но... Няма да се тая реакция да дойде. Да, така че Оги, да, ако гледаш тая реакция, ева брат, да си поговорим малко, защото мисля, че е време и не само при нас, ми и на другите места. И така, добре, това беше реакцията на Fire. Биеме му лайка. Биеме лайка, естествено, ние това правиме. Събскрайба си я там, защото ние Fire Hate City си го следим. И сега е време вече да кажа на хората това съобщение, което съм го научил до болка. Ако искате толкова яки тениски, можете да идете в skandal.com/shop или в skandal.shop в Instagram. Докато сте в Instagram, не забравяйте да отидете и да проверите какво се случва с прекрасния профил на Дара Екимова. Последвайте. Защо? Защото само там и в YouTube може да разберете, когато тя извади ново прекрасно парче, което най-вероятно ще разказва какво се е случило в предишното парче. Най-вероятно. Еми да, ние сме тук само за едно и затова ще кара на мати ми биде 2 пъти. Едно, две. Има ли хора, които са тук да се забавляват? Не, бе! Дори и мати. На гости ми беше Дара. Благодарим ти. И аз ви благодаря.